Здравейте, приятели на Астрозона, приятели на езотериката. Здравейте, скъпи ми везнички. Това са вашите прогнози за месец април 2024 година. Скъпи ми везнички, при вас новолунието ще изгрее във вашият седми дом. На фокус, на преден план през април ще излезнат най-вече вашите партньорски взаимоотношения. Като тук имам предвид вашите сключени с някакъв договор партньорски взаимоотношения. Това може да са вашите лични взаимоотношения, като например брачен съюз или бизнес взаимоотношения. Едно от тези две неща или някакви други договорни отношения. Всичко онова, което е скрепено с някакъв вид договор, излиза на преден план през месец април 24 година. През април 24 година вие ще се опитвате да бъдете по-дипломатични пред околните, защото, драги ми везнички, много е възможно, тъй като това е един открит дом, пред вас да се появи вашата конкуренция и то в открит вид. Така че дипломацията, която по принцип вие притежавате, ще бъде идеално да я прилагате именно през април. Не се чудете в случай, че ви бъде предложен някакъв договор за сключване твърде дълго. Не претегляйте нещата на везните твърде дълго, защото баланс абсолютен в природата, такъв какъвто ние го искаме и го знаеме, няма. Това е вселенски баланс, така че Бог си знае работата. Може някакви хора да се опитат да ви отклонят от вашите цели, от това, към което се стремите. Единствено ще имате успех, ако бъдете с отворен ум за всички онези подсказки и обратни връзки, които ви дават хората около вас. За необвързаните месец април може да доведе до сключване на брачен съюз или най-малкото до годеж. Обвързаните трябва да внимават със своите партньори, да не влизат в конфликти и в открито противопоставяне. Защото така както е възможно всичко да е наред, тъй като вие сте много, така е възможно и отношенията ви да се обострят. И за някой от вас, за нещастие или за щастие, няма значение, в зависимост от вашите разбирания, април може да доведе до развод, до прекратяване на по юридически начин на вашите взаимоотношения или най-малкото до завеждане на някакъв вид дело. Да, вие можете да бъдете въвлечени в правни въпроси през април. Може да намерите подходящ адвокат, който да следи за нещата и да действа за вашия успех. След средата на месеца ще трябва да внимавате в общуването, което се отнася до някакви важни въпроси, може да са в бизнеса, и до открито противопоставяне с вашите бизнес партньори. Пак ви казвам, опитвайте се да бъдете максимално дипломатични, за да не загубите онова, към което се стремите. Възможно е да отложите някои неща по някаква причина за малко по-нататъчно време. И даже аз бих ви посъветвала да го направите. Например, сключването на важни договори не е препоръчително след 2 април до 25 април, защото в крайна сметка това е периодът на ретрограден Меркурий. Ще имаме отново ретрограден Меркурий. Освен ако не искате да приключите с нещо. Тогава периодът би бил подходящ за вас. И през
април вие ще срещнете, особено след средата на април, ваши стари партньори, бивши може да срещнете, бивш партньор, бившо гадже, да проведете някакви важни разговори с тези хора. И тъй като Меркурий ще бъде ретрограден в Овен, това ще подтиква вас, както и останалите представители на всички зодии, към едни по-агресивни спорове и разговори и отстояване на възгледите. Затова тук урокът е максимално да се въздържате и да бъдете дипломатични, за да успеете да придвижите вашите цели напред. И сега по традиция ще изтегля една карта от картите Таро Гранд Люкс, която ще бъде като подсказка от висшите сили, важно събитие, нещо, което ще бъде значимо за вас през април 24 година. Моля ви, висши сили, открийте възможност за всички представители на Везни да получат вашият ценен съвет, да бъдат подпомогнати от вас чрез тези карти, това гадание и чрез мен Теодора като проводник. Ние ви благодарим, че във вашия безграничено вие вече сте се погрижили за това. Амин. Сега да видим. Да. Това е картата Справедливост. Тя само потвърждава казаното от мен. Това е висшата справедливост с вързани очи. Всеки ще си получи заслуженото през април. Според това, как е постъпвал, какво точно се е случвало преди. Това е позитивна карта. Така че вие ще получите онова, което заслужавате, драги ми везнички. И тук наистина може да става дума за някакъв правен въпрос. И отдолу е картата Сила, която показва, че вие ще намерите правилния начин да взаимодействате с някой, който се смята за по-велик от вас, да му влезете под кожата и ще успеете да придвижите целите си напред във времето. Това беше от мен за вас, драги ми везнички. Ако видеото ви е харесало, сложете палчето нагоре, споделете го и с други хора. Бъдете здрави, прегръщам ви. Вие бяхте с Астрозона и с мен Теди. До нови срещи!